Представете си за момент. Пробуждате се от сън и първите мисли, които преминават през ума ви, имат силата да определят целия ви ден, цялата ви седмица, дори цялата ви съдба. Звучи невероятно. И все пак именно това е едно от най-дълбоките открития, които Наполеон Хил направи след повече от 25 години изследване на най-успешните хора в света. Този феномен не е просто съвпадение или щастлива случайност. Това е закон, действащ в умовете на всички, независимо дали осъзнаваме неговото присъствие или не. Какво би станало, ако ви кажа, че съществува утринен ритуал, толкова мощен, че може да преобрази напълно вашата реалност? Фраза, която, изречена с пълно убеждение всяка сутрин, започва да пренарежда невидимите нишки на Вселената около вас, привличайки към вас всичко, което някога сте желали. Не говорим за празни обещания или мимолетни мечти, говорим за практически, доказан метод, който е променил живота на хиляди мъже и жени по целия свят. Докато изучаваше живота на такива титани като Томас Едисън, Хенри Форд и Андрю Карнеги, Наполеон Хил откри един общ знаменател: начинът, по който тези изключителни личности започваха всеки свой ден. Не ставаше въпрос за техните навици за физическо здраве или за това колко рано се събуждаха. Вместо това, ключът се криеше в нещо много по-фундаментално и достъпно за всеки от нас – думите и мислите, с които програмираха подсъзнанието си в първите моменти на съзнание всяка сутрин. В свят, където сме постоянно бомбардирани с негативни новини, стрес и съмнения, тези първи мигове на деня представляват рядка възможност, момент, когато умът ни е най-възприемчив, най-податлив на програмиране. Това е моментът, когато стените между съзнателния и подсъзнателния ум са най-тънки, когато можем най-ефективно да засадим семената на нашите най-съкровени желания, амбиции и мечти. Днес ще споделя с вас точните думи, които, според учението на Наполеон Хил, трябва да казвате всяка сутрин, за да отключите невероятния потенциал на вашия ум и да започнете да привличате всичко, което желаете, с почти магнетична сила. Това не е просто мотивационно упражнение, това е трансформация на вашата вътрешна действителност, която неизбежно ще се прояви във външния ви свят. Подгответе се да разберете една от най-дълбоките тайни на човешкия успех, разкрита от един от най-великите изследователи на постиженията в историята. Наполеон Хил посвети живота си на разкриването на формулата за успех, не някаква абстрактна философия, а практическа, повторяема система, която всеки може да приложи. След безброй интервюта с най-богатите и най-влиятелните личности на своето време, той стигна до едно революционно откритие. Успехът започва в ума, преди да се материализира във физическия свят. И най-критичният момент за програмиране на този ум е именно сутрин, когато съзнанието ни се колебае между света на сънищата и будното състояние. Представете си вашия ум като плодородна градина. Първите мисли, които допускате в него всяка сутрин, са семената, които засаждате. Както градинарят не може да очаква розите да израснат от семена на коприва, така и ние не можем да очакваме богатство, успех и изобилие да израснат от семената на страх, съмнение и негативизъм. Сутрешните моменти са тези, в които почвата на нашето подсъзнание е най-мека, най-възприемчива към семената, които избираме да засадим. Когато погледнем живота на изключителните личности, които Наполеон Хил изучаваше, виждаме един постоянен модел. Те говореха за своите цели като за вече постигнати реалности. Те не молеха Вселената за успех. Те заявяваха своя успех с непоколебима увереност. Това не е арогантност, това е дълбоко разбиране за това как работи законът на привличането. Когато декларирате нещо с пълна убеденост, цялото ви същество, от мислите и емоциите до действията ви се настройва в съответствие с тази декларация. Всяка сутрин, в онези първи, безценни минути след събуждане, имате възможност да препрограмирате цялостното си същество. Това е моментът, когато можете да заобиколите натрупаните години на отрицателно програмиране, съмнения и ограничаващи убеждения.
Това е моментът, когато можете да говорите директно с най-дълбоката част от вашия ум, частта, която в действителност създава вашата реалност чрез незабележими, но мощни избори, които правите през целия ден. Наполеон Хил откри, че успешните хора не чакат да се почувстват мотивирани или вдъхновени. Вместо това, те създават своята мотивация и вдъхновение чрез целенасочено програмиране на ума си. Те разбират, че техните мисли са креативни сили, буквално изграждащи света около тях. И най-мощният момент за направляване на тези креативни сили е именно сутрин, преди светът да е наложил своите изисквания върху вашето внимание и енергия. Ето първата част от утвърждението, което Наполеон Хил препоръчва да казвате всяка сутрин. Аз знам, че имам способността да постигна целта, която съм си поставил, затова изисквам от себе си постоянни и непрекъснати действия към нейното осъществяване. Забележете силата на тези думи, не надявам се да имам или може би имам, а аз знам, че имам. Това не е пожелателно мислене. Това е декларация на непоклатима увереност, основана на разбирането, че вашият потенциал е безграничен. Произнасянето на тези думи всяка сутрин не е просто ритуал, това е акт на самосъздаване. Когато изричате тези думи, вие буквално препрограмирате невронните пътеки в мозъка си, създавайки нови модели на мислене, които водят до нови действия, които от своя страна водят до нови резултати. Този процес не е мистичен или езотеричен, той е подкрепен от съвременната неврология и науката за формирането на навици. Вторият ключов елемент на сутрешното утвърждение е още по-трансформиращ. Осъзнавам, че доминиращите мисли в моя ум в крайна сметка ще се проявят във външен вид чрез естествен процес. Тази концепция стои в основата на философията на Наполеон Хил и изисква дълбоко осмислене. Не става въпрос просто за позитивно мислене. Това е признание на причинно-следствената връзка между вътрешния и външния свят. Вашите мисли не са просто лични, частни преживявания, заключени в черепа ви. Те са енергия, вибрация, която резонира навън и привлича съответстващи вибрации обратно към вас. Когато повтаряте това утвърждение всяка сутрин, вие укрепвате разбирането, че сте архитект на собствената си съдба, че вашата външна реалност е отражение на вашата вътрешна реалност. Това не е празна философия, това е закон на живота, толкова реален и неумолим като гравитацията. Представете си за момент как би изглеждал животът ви, ако всяка ваша мисъл беше хармонизирана с вашите най-дълбоки желания и стремежи. Какво би се случило, ако вместо да прекарвате часове в безпокойство, страх и негативно прогнозиране, вие съзнателно избирахте мисли на изобилие, благодарност и очакване на добро? Според Наполеон Хил, разликата би била нищо по-малко от трансформацията на целия ви живот. Третата част от утвърждението гласи: знам, че всяко желание, упорито задържано в моето съзнание, в крайна сметка ще потърси изражение чрез някакво практическо средство за постигането му. Отново, обърнете внимание на езика, не става дума за желания, които идват и си отиват, а за желания, които са упорито задържани. Това е акт на ментална дисциплина, който малцина практикуват, но който стои в основата на всяко велико постижение. Когато започнете да произнесете тези утвърждения всяка сутрин, първоначално може да почувствате вътрешна съпротива. Това е нормално. Всъщност, тази съпротива е доказателство за силата на тези утвърждения. Те предизвикват стария, ограничаващ модел на мислене, който може би сте поддържали през целия си живот. Наполеон Хил нарича това борбата между старото и новото аз, и това е битка, която трябва да спечелите, ако искате да трансформирате живота си. Четвъртата част от утвърждението е особено мощна. Аз разбирам, че самоувереността се изгражда чрез принципа на утвърждение. Затова ще прекарвам 10 минути всеки ден, концентрирайки се върху развитието на самоувереност. Тук Наполеон Хил въвежда практически елемент – конкретно времетраене за концентрация.
Не става въпрос просто за повтаряне на думи, а за целенасочено преживяване и интегриране на тези истини в най-дълбоката част на вашето същество. Всяка сутрин, след като произнесете тези утвърждения, останете в тишина за няколко минути. Позволете на думите да потънат във вашето подсъзнание. Визуализирайте ги като истина, вече проявена във вашия живот. Почувствайте емоциите, които бихте изпитали, ако тези утвърждения вече бяха вашата реалност. Този емоционален компонент е абсолютно критичен. Емоцията е енергията, която дава живот на вашите мисли и ги превръща от концепции в креативни сили. Петата част от сутрешното утвърждение според Наполеон Хил продължава. Напълно осъзнавам, че никакво богатство или позиция не могат да издържат дълго, освен ако не са построени върху истина и справедливост. Затова няма да се ангажирам в транзакция, която не носи полза за всички, които са засегнати от нея. Тук се докосваме до етичното измерение на успеха, идея, че истинският, траен успех не може да бъде изграден върху измама, експлоатация или нечестност. Това не е просто морално изявление, това е практическо признаване на начина, по който функционира Вселената. Както Наполеон Хил многократно подчертава в своите произведения, нарушаването на вселенските закони може да донесе временна печалба, но неизменно води до окончателна загуба. Произнасянето на това утвърждение всяка сутрин ви настройва към хармония с принципите, които поддържат трайния успех, изобилието и удовлетворението. Успехът, както го дефинира Наполеон Хил, не е просто натрупване на материални богатства, това е цялостно състояние на благополучие, което включва здраве, хармонични взаимоотношения, вътрешен мир и усещане за цел. Когато включвате етичен компонент в сутрешните си утвърждения, вие призовавате не просто финансово богатство, а цялостен, балансиран успех, който обогатява всички аспекти на вашия живот. Шестата част от утвърждението гласи: аз ще успея, като привлека към себе си силите, които искам да използвам, и сътрудничеството на други хора. Ще накарам другите да ми служат заради духа на хармония и справедливост, който ще проектирам в моите взаимоотношения с тях. Тук Наполеон Хил признава една фундаментална истина, че никой не постига велики неща сам. Истинският успех винаги включва сътрудничество, съенергия и взаимно полезни отношения. Обърнете внимание на фразата «силите», които искам да използвам. Наполеон Хил не говори просто за други хора, той говори за космически сили, за универсални енергии, които текат през всичко. Когато настроите вибрацията си към вибрацията на успеха, хармонията и изобилието, вие буквално привличате тези сили към себе си. Това не е мистицизъм, това е практическо приложение на квантовата физика, която ни учи, че на най-фундаментално ниво всичко е енергия и вибрация. Всяка сутрин, когато произнесете тези думи, вие изпращате ясен сигнал към Вселената и към вашето собствено подсъзнание за това кой сте и какво привличате в живота си. Вибрацията на вашите мисли и думи се разпространява навън като вълни в езеро, създавайки резонанс с подобни вибрации и привличайки ги обратно към вас. Наполеон Хил описва това като космически навик, тенденцията на Вселената да организира обстоятелствата и възможностите в съответствие с доминиращите мисловни модели на индивида. Докато продължавате да практикувате тези утвърждения всяка сутрин, започвате да забелязвате фини, но значими промени в начина, по който възприемате света и начина, по който светът реагира на вас. Обстоятелства, които преди изглеждаха като препятствия, сега се появяват като възможности. Хора, които могат да помогнат за напредъка на вашите цели, сякаш по магия влизат в живота ви. Съвпадения, които са твърде значими, за да бъдат случайни, стават все по-чести. Това не е случайност, това е законът на привличането в действие. Седмата част от утвърждението въвежда концепцията за устойчивост и преодоляване на неуспеха. Ще упорствам, докато не успея. Никога няма да приема каквото и да било обстоятелство, което не отговаря на моите цели. Защото знам,
че човешката упоритост може да надделее над всички неестествено наложени ограничения. Това е може би най-важната част от цялото утвърждение, защото адресира неизбежната реалност на временния неуспех и съпротивата. Наполеон Хил посвети цяла глава в своята книга «Мисли» и забогатява и на темата за упоритостта, наричайки я главният фактор в процеса на трансформиране на желанието в паричния му еквивалент. Той анализира живота на стотици изключително успешни хора и откри, че тяхната най-отличителна характеристика не е интелигентност, образование или късмет, а именно неумолимата упоритост пред лицето на временния неуспех. Произнасяйки това утвърждение всяка сутрин, вие укрепвате тази критична характеристика в себе си. Забележете фразата «неестествено наложени ограничения». Наполеон Хил прави фундаментално разграничение между естествените закони, които не могат да бъдат нарушени, и изкуствените ограничения, които съществуват само в нашите умове или са наложени от обществото. Повечето от нас живеят живота си в затвор от въображаеми ограничения, вярвайки, че не можем да постигнем нашите мечти поради липса на образование, връзки, пари или талант. Наполеон Хил категорично отхвърля тези убеждения като илюзии, които се разсейват в светлината на неумолимата упоритост. Когато се сблъскате с неуспех, а вие ще се сблъскате, тъй като това е неизбежна част от всяко значимо начинание, утринното утвърждение ви напомня, че неуспехът е временен и служи за ценен учител. Всеки неуспех съдържа семето на еквивалентна или по-голяма полза, ако имате мъдростта да го търсите. Произнасяйки това утвърждение всяка сутрин, вие препрограмирате ума си да търси възможности вместо препятствия, решения вместо проблеми, уроци вместо разочарования. Осмата част от утвърждението се фокусира върху вярата и духовното измерение на успеха. Аз знам, че всички постижения, всяко спечелено богатство, всичко материално има своето начало в една идея. Аз ще се концентрирам върху идеите, които могат да ми помогнат да постигна целите, които желая. Тук Наполеон Хил подчертава креативната сила на ума, идеята, че всяко материално постижение започва като нематериална мисъл. Това е пряко приложение на метафизичния принцип, че мисълта предхожда формата, че невидимото предшества видимото. Когато произнесете това утвърждение всяка сутрин, вие укрепвате разбирането, че вашите мисли са буквално строителните блокове на вашата реалност. Това не е абстрактна философия. Това е практически принцип, който Наполеон Хил видя демонстриран многократно в живота на най-успешните хора на неговото време. Тази част от утвърждението също така въвежда концепцията за селективно внимание и умствена дисциплина. Не всички идеи са еднакво ценни или продуктивни. Произнасяйки тези думи, вие се ангажирате да тренирате ума си да се фокусира върху конструктивни, позитивни, ориентирани към решения мисли, а не върху страхове, съмнения или негативни сценарии. Това не е отричане на реалността, това е стратегическо използване на мощния ресурс на вашето внимание. Девета част от утвърждението гласи: аз ще визуализирам своя успех всеки ден, създавайки ясна ментална картина на човека, който искам да бъда и постиженията, които искам да реализирам. Тук Наполеон Хил въвежда практиката на целенасочена визуализация, техника, използвана от топ-атлети, успешни бизнесмени и артисти в продължение на десетилетия. Когато създавате жива ментална картина на вашия успех, вие буквално тренирате ума и тялото си да разпознават и да се движат към тази реалност. Десетата част от утвърждението, препоръчано от Наполеон Хил, гласи: аз разбирам, че моите мисли и емоции са формите на енергията, които управляват същността на моето същество и директно влияят върху моите действия. Тази фраза признава силата на емоционалното състояние при определяне на качеството на нашите действия и решения. Наполеон Хил наблюдаваше, че емоциите не са просто субективни преживявания, те са буквално енергийни състояния, които влияят на цялото ни същество, от клетъчно ниво до нашите най-важни житейски избори. Когато произнесете това утвърждение всяка сутрин,
вие засилвате осъзнаването си за връзката между вашите емоции и вашата реалност. Започвате да разбирате, че контролирането на емоционалното ви състояние не е лукс, това е необходимост за създаването на живота, който желаете. В своите изследвания Наполеон Хил откри, че успешните хора активно управляват емоционалното си състояние, вместо да бъдат жертви на капризите на настроенията си или външни обстоятелства. 11-та част от утвърждението се фокусира върху кардиналната добродетел на действието. Аз разбирам, че мечтите и желанията остават безплодни без решително действие. Затова днес ще предприема поне една конкретна стъпка към моите цели, независимо колко малка може да изглежда. Тук Наполеон Хил подчертава, че манифестацията не е пасивен процес. Тя изисква целенасочено действие в хармония с вашите мисли и визии. Това е може би най-практичната част от цялото утвърждение, тъй като превръща философията в конкретен, измерим ангажимент. Произнасяйки тези думи, вие се заклевате да бъдете човек на действието, а не просто мечтател. Наполеон Хил наблюдаваше, че светът е пълен с хора, които имат прекрасни идеи, мечти и визии, но които никога не предприемат постоянни стъпки за тяхното осъществяване. Истинската трансформация изисква съюз между мисъл и действие. 12-та част въвежда принципа на безусловната вяра. Аз вярвам, че могат да се случат чудеса, когато комбинирам ясно желание, непоколебима вяра и постоянно действие. Аз очаквам изобилието и възможностите да текат към мен по неочаквани начини. Наполеон Хил говори обширно за вярата като за състояние на ума, което може да бъде култивирано и укрепено чрез практика, точно както мускулите се развиват чрез постоянно упражнение. Обърнете внимание на фразата «по неочаквани начини». Това е критично разбиране. Когато декларирате желание и действате с вяра, вие не диктувате точно как това желание ще се осъществи. Вместо това, вие оставате отворени за безкрайната изобретателност на Вселената, която често изпълнява нашите желания по начини, които далеч надминават нашето ограничено въображение. Произнасяйки това утвърждение, вие тренирате ума си да разпознава възможности, които иначе биха останали невидими. 13-та част от утвърждението се отнася до силата на благодарността. Аз съм дълбоко благодарен за всичко, което вече имам, и за всичко, което е на път да влезе в живота ми. Моята благодарност умножава моите благословии и отваря нови канали за изобилие. Наполеон Хил идентифицира благодарността като една от най-трансформиращите емоционални състояния, буквално магнит за повече добро. Когато практикувате благодарност като част от вашето сутрешно утвърждение, вие преориентирате вниманието си от това, което липсва, към това, което вече присъства в живота ви. Този прост, но мощен акт променя вашата вибрационна честота от недостиг към изобилие, създавайки привличане за повече преживявания, за които да бъдете благодарни. Забележете също, че утвърждението изразява благодарност не само за това, което вече е видимо присъстващо, но и за това, което е на път да се прояви. Това е акт на вяра, който ускорява проявлението. 14-та част говори за отпускането на отрицателни емоции. Аз освобождавам всички страхове, съмнения и негативни убеждения, които могат да ме ограничат. Те нямат власт в моя живот, освен ако не им дам такава власт. Наполеон Хил разбираше, че негативните емоционални състояния са най-големите блокери на успеха и благоденствието. Произнасяйки това утвърждение, вие признавате, че имате силата да избирате вашите мисли и емоции. Те не са просто автоматични реакции, извън вашия контрол. 15-та част от утвърждението се занимава с концепцията за самоидентичността. Аз съм създател на своята съдба. Моят характер, талант и воля определят моето бъдеще, а не външни обстоятелства или мненията на другите. Наполеон Хил подчертаваше отново и отново, че истинската трансформация винаги започва с промяна във вашето самовъзприятие, с признаването, че вие сте автор, а не просто герой в историята на вашия живот.
Когато произнесете това утвърждение всяка сутрин, вие отказвате да приемете ролята на жертва на обстоятелствата или на общественото мнение. Вместо това, вие заемате позицията на съзнателен създател, който целенасочено моделира своята реалност чрез избора на мисли, емоции и действия. Наполеон Хил наблюдаваше, че най-успешните хора в света споделят това фундаментално убеждение. Те приписват своя успех на вътрешни качества, а не на външни фактори като привилегии, връзки или късмет. 16-та част от утвърждението въвежда принципа на безкрайните възможности. Аз живея във вселена на изобилие, където има повече от достатъчно за всички. Моят успех не отнема от никого другиго, вместо това, той вдъхновява и издига всички около мен. Това е директно противопоставяне на менталитета на недостиг, който доминира в голяма част от нашето общество, вярването, че за да спечели някой, друг трябва да загуби. Наполеон Хил отбелязва, че най-великите постижения и изобретения са тези, които са разширили пая за всички, а не просто са преразпределили съществуващите ресурси. Произнасяйки това утвърждение, вие се настройвате към изобилната природа на Вселената, където успехът е неограничен ресурс, а не оскъдно благо, за което трябва да се конкурирате. Това освобождава огромна творческа енергия, която иначе би била блокирана от страх и състезателно мислене. 17-та част добавя измерение на служба и принос. Аз търся не само лично богатство и успех, но и възможности да допринеса значително за живота на другите. Моето най-голямо удовлетворение идва от създаването на стойност, която надхвърля моите лични интереси. Наполеон Хил откри, че най-удовлетворяващият и устойчив успех винаги включва елемент на служба на другите. Когато включвате този принцип във вашето сутрешно утвърждение, вие разширявате вашата визия за успех отвъд простото натрупване на богатство или постижения. Вместо това, вие задействате по-дълбоката човешка нужда от принос и значение, да оставите света по-добър, отколкото сте го намерили. Наполеон Хил отбелязва, че тези, които се фокусират изключително върху личната печалба, често откриват, че техният успех е кух и незадоволителен, докато тези, които свързват успеха си с позитивно въздействие върху другите, изпитват по-дълбоко и трайно удовлетворение. 18-та част се отнася до справянето с неизбежните предизвикателства. Аз посрещам всички предизвикателства с увереност и решителност, знаейки, че всяко препятствие носи със себе си семето на равностойна или по-голяма полза. Това е директно позоваване на един от основните принципи на Наполеон Хил, че в привидния неуспех често се крият най-големите възможности за растеж и трансформация. Произнасяйки това утвърждение всяка сутрин, вие препрограмирате ума си да търси скритите ползи във всяко предизвикателство, вместо да се фокусирате върху очевидните негативи. Това не е просто позитивно мислене, това е стратегическа ментална позиция, която ви позволява да извлечете стойност от ситуации, които биха обезкуражили или победили повечето хора. Наполеон Хил документира безброй истории на велики постижения, които са се родили директно от привидни катастрофи, доказвайки, че перспективата е често по-важна от обстоятелствата. 19-та част е за трансформацията на реакцията към критика и мнението на другите. Аз оставам непоклатим пред лицето на критика или неодобрение. Мнението на другите за мен е далеч по-малко важно от моето собствено знание за моя истински потенциал и цел. Наполеон Хил наблюдаваше, че страхът от критика е една от най-парализиращите емоции, предотвратяваща безброй хора от преследването на техните истински цели и мечти. Когато произнесете това утвърждение всяка сутрин, вие укрепвате вашата емоционална устойчивост и независимост от външно одобрение. Това не означава, че ставате арогантни или игнорирате конструктивна обратна връзка. Това означава, че вашето чувство за собствена стойност и посока не зависи от мнението или одобрението на другите. Това е изключително освобождаваща позиция, която ви позволява да следвате вашата уникална пътека, дори когато тя не е разбрана или оценена от другите.
20-та част от утвърждението се отнася до ежедневното обновяване на ангажимента. Всеки ден аз се посвещавам отново на моите цели и мечти, обновявайки моя ентусиазъм и определеност всеки изгрев. Наполеон Хил подчертава, че успехът не е еднократно решение, а ежедневен избор. Тези, които постигат изключителни резултати, разбират, че мотивацията изисква редовно подхранване и освежаване. Произнасяйки това утвърждение всяка сутрин, вие признавате, че поддържането на високо ниво на ентусиазъм и фокус е продължителна практика, а не еднократно събитие. Вместо да разчитате на спорадични изблици на вдъхновение, вие създавате система за редовно презареждане на вашата решителност и енергия. Наполеон Хил вярваше, че тази практика на ежедневно посвещаване е това, което отличава истински успешните хора от тези, които просто имат добри намерения. 21-та част се отнася до важността на детайлната яснота. Аз създавам кристално ясна визия за това, което искам да постигна. Колкото по-ясни и конкретни са моите цели, толкова по-силно ги привличам към себе си. Наполеон Хил подчертаваше многократно, че разплъватите, неясни желания имат малка сила да активират закона на привличането. Колкото по-специфични и детайлни са вашите цели, толкова полезно вашето подсъзнание може да работи за тяхното осъществяване. Когато произнесете това утвърждение, помислете за момент за конкретните детайли на вашата главна цел или желание. Включете сензорни детайли, какво бихте видели, чули, почувствали, вкусили и помирисали, когато постигнете тази цел. Наполеон Хил отбелязва, че тази многосензорна визуализация създава много по-силен магнетизъм от простата абстрактна мисъл. Вашето подсъзнание работи с образи и усещания, не с неясни концепции. 22-та част от утвърждението признава силата на интуицията. Аз се доверявам на моята интуиция и вътрешно ръководство, осъзнавайки, че моят подсъзнателен ум има достъп до мъдрост и решения отвъд моето съзнателно разбиране. Наполеон Хил говори за безкрайния интелект, източник на вдъхновение, идеи и решения, който е достъпен за всички нас чрез интуицията и подсъзнанието. Произнасяйки това утвърждение, вие отваряте себе си за тази подълбока мъдрост, която често се проявява като интуитивни проблесъци, сънища или внезапни идеи. Наполеон Хил документира многобройни случаи, където пробивни открития и изобретения са дошли не чрез съзнателно разсъждение, а чрез внезапно интуитивно разбиране. Отваряйки се за този източник на вдъхновение, вие значително разширявате вашите творчески ресурси. 23-та част въвежда концепцията за нематериални награди. Аз търся богатство не само във финансова форма, но и в здраве, взаимоотношения, мир на ума и възможности да правя това, което обичам. Наполеон Хил определя истинското богатство много по-широко от просто финансово изобилие. Той наблюдаваше, че много хора постигат финансов успех, но остават бедни в други важни области на живота. Когато включвате тази част в сутрешното си утвърждение, вие разширявате вашата дефиниция за успех и се настройвате да привличате многостранно изобилие. Вместо да се фокусирате изключително върху финансовите цели, вие признавате, че истинското богатство включва виталност, любов, вътрешен мир и личностно изпълнение. Наполеон Хил наблюдаваше, че най-щастливите и истински успешни хора са тези, които поддържат баланс между различните форми на богатство. 24-та част се отнася до ежедневните навици. Аз признавам силата на моите ежедневни навици и съзнателно култивирам само тези, които ме поддържат по пътя към моите цели. Наполеон Хил разбираше, че нашите навици буквално създават нашата съдба чрез постепенно, често незабележимо влияние върху нашите мисли, избори и действия. Произнасяйки това утвърждение, вие се ангажирате да бъдете съзнателни за вашите ежедневни навици и да ги настройвате в съответствие с вашите дългосрочни цели. Наполеон Хил вярваше, че дисциплината на ума и действията е основата на всеки траен успех.
Тази част от утвърждението ви напомня, че величието не е резултат от случайни действия, а от системни, последователни навици, които ви движат неумолимо към вашите цели. 25-та част въвежда концепцията за влиянието на обкръжението. Аз внимателно избирам моите асоциации, търсейки тези, които ме издигат, вдъхновяват и подкрепят моя растеж. Аз избягвам негативни влияния, които биха ме дърпали надолу. Една от най-често цитираните мъдрости на Наполеон Хил е, че ние ставаме като 5 човека, с които прекарваме най-много време. Нашите асоциации формират нашите мисли, вярвания и амбиции по фундаментални начини. Когато включвате тази част в сутрешното си утвърждение, вие признавате мощното влияние на вашето социално обкръжение и се ангажирате да бъдете селективни в избора на хората, с които прекарвате времето си. Наполеон Хил отбелязва, че това може би е най-трудната част от формулата за успех за много хора, тъй като често изисква да се отдалечите от дългогодишни взаимоотношения, които вече не служат на вашия растеж. Въпреки това, той твърди, че тази стъпка е абсолютно необходима за всеки, който се стреми към изключителни постижения. 26-та част се отнася до незабавното действие. Аз разбирам, че отлагането е крадец на мечти. Затова аз действам незабавно върху моите цели, без да чакам перфектния момент или по-добри обстоятелства. Наполеон Хил наблюдаваше, че хабитуалното отлагане е една от най-големите пречки за успеха, причинявайки безброй мечти да останат нереализирани и потенциал да остане неизползван. Произнасяйки това утвърждение всяка сутрин, вие се ангажирате с незабавно действие, осъзнавайки, че перфектният момент е илюзия. Наполеон Хил често цитираше историята на успешни предприемачи, които започваха с крайно ограничени ресурси, но постигаха забележителен успех чрез незабавно действие и адаптиране в движение. Тази част от утвърждението ви напомня, че първата, несъвършена стъпка днес е далеч по-ценна от перфектния план, който никога не се реализира. 27-та част на утвърждението въвежда важността на самообразованието. Аз се ангажирам с непрекъснато учене и развитие, осъзнавайки, че най-ценната инвестиция, която някога мога да направя, е в моя собствен ум. Наполеон Хил подчертаваше, че формалното образование ще ви помогне да изкарвате прехраната си, но самообразованието ще ви направи богати. Той вярваше, че непрекъснатото умствено развитие е абсолютно необходимо в свят на постоянна промяна. Когато произнасяте това утвърждение, вие се посвещавате на целенасочено и продължаващо обучение, което разширява вашите хоризонти и увеличава вашата стойност на пазара. Наполеон Хил отбелязва, че всички велики лидери и иноватори споделят неотолима жажда за знание и разбиране. Тази част от утвърждението ви напомня, че истинското богатство започва с богатство на ума, с идеи, концепции и умения, които могат да бъдат трансформирани в материална стойност. 28-та част се фокусира върху емоционалното майсторство. Аз контролирам моите емоции, вместо те да контролират мен. Аз избирам съзнателно мислите, които поддържат, и емоциите, които изпитвам. Наполеон Хил посвещава цяла глава в своята книга «Мисли» и забогатява и на темата за контрола на емоциите, отбелязвайки, че повечето хора са роби на своите емоционални реакции, а не техни господари. Произнасяйки това утвърждение, вие признавате, че можете да избирате вашите емоционални състояния чрез съзнателен избор на мислите, които забавяте. Това не означава потискане на емоциите, а по-скоро умение да насочвате емоционалната си енергия в продуктивни, а не деструктивни посоки. Наполеон Хил отбелязва, че емоционалният самоконтрол е може би най-отличителната характеристика на всички изключително успешни хора. 29-та част се фокусира върху концепцията за целенасочена концентрация. Аз съсредоточавам цялата си ментална енергия върху задачите пред мен, давайки им пълното си внимание. Разсейването и многозадачността са врагове на изключителните постижения. Наполеон Хил наблюдаваше, че способността за дълбока,
продължителна концентрация става все по-рядка и следователно все по-ценна в свят на постоянни разсейвания. Когато произнесете това утвърждение, вие се ангажирате да развивате този рядък и ценен талант, способността да потъвате напълно в една задача, изключвайки всички разсейвания. Наполеон Хил отбелязва, че всички велики постижения са резултат на интензивна, продължителна фокусирана енергия, а не на раздробени, разпръснати усилия. Тази част от утвърждението ви напомня, че в свят, който се конкурира за вашето внимание, способността да се концентрирате дълбоко е суперсила. 30-та част въвежда измерението на почивката и възстановяването. Аз уважавам нуждата от балансиране на интензивните усилия с адекватна почивка и възстановяване, осъзнавайки, че истинската продуктивност изисква ритъм на работа и обновяване. Наполеон Хил разбираше, че устойчивият успех изисква не само интензивна работа, но и стратегическа почивка. Той отбелязваше, че много предприемачи и професионалисти подкопават своя потенциал чрез хронично претоварване и недостатъчно възстановяване. Произнесейки това утвърждение, вие признавате мъдростта на цикличния подход към работата и живота, редуване на периоди на интензивни усилия с периоди на умишлено възстановяване. Наполеон Хил наблюдаваше, че най-продуктивните и творчески умове често следват този ритъм, позволявайки на подсъзнанието си да обработва информация и да генерира прозрения по време на периоди на привидна почивка. Последната, 31 част от утвърждението представлява окончателен призив за действие. Аз започвам този ден с ясно намерение, непоклатима вяра и решително действие, осъзнавайки, че това е още един безценен шанс да се приближа към реализирането на моите най-големи мечти. Тази кулминационна декларация обединява ключовите елементи на философията на Наполеон Хил: яснота на намерението, сила на вярата и неизбежността на действието. Когато произнесете тези финални думи, вие заявявате вашата решимост да използвате пълноценно деня пред вас, разпознавайки го като незаменим ресурс в пътуването към вашите цели. Наполеон Хил често подчертаваше, че успехът не е внезапно, драматично събитие, а кумулативният резултат от хиляди малки избори и действия, направени ден след ден. Това заключително утвърждение ви вдъхновява да направите всеки от тези избори съзнателно и целенасочено. Тази сутрешна практика, разкрита от Наполеон Хил след десетилетия, изучаване на най-изключителните умове в света, не е просто ритуал, това е ментално препрограмиране на най-дълбоко ниво. Когато започнете да произнасяте тези утвърждения всяка сутрин, първоначално може да се почувствате неловко или дори скептични. Това е нормално и очаквано. Вашият ум, програмиран с години негативно мислене и ограничаващи убеждения, естествено ще се съпротивлява на тази нова програма. Но тук е мястото, където повечето хора се отказват, точно на ръба на трансформацията. Те произнасят утвърждения за ден или два, не виждат незабавни резултати и заключават, че това не работи. Наполеон Хил обаче ни предупреждава, че това е моментът на истинско изпитание, точката, където упоритостта определя кой ще успее и кой ще се присъедини към редиците на онези, които опитаха веднъж нещо, което е променило живота на хиляди други. Ако сте последователни с тази практика в продължение на 30 дни, ще започнете да забелязвате фини, но значими промени. Тези промени няма да дойдат под формата на внезапни чудеса или драматични обрати на съдбата, въпреки че такива неща се случват. По-често, промените ще бъдат по-фини, нова яснота на мисълта, повишена увереност при вземането на решения, по-бързо разпознаване на възможности, които преди бихте пропуснали, и ненадейна смелост да предприемете действия, които преди биха ви плашили. Помнете, че думите, които казвате на себе си всяка сутрин, буквално програмират вашето подсъзнание за целия ден. Когато заменяте автоматичното безпокойство, съмнение и негативизъм с тези целенасочени, мощни утвърждения, вие постепенно препрограмирате целия си ум да работи за вас, а не против вас. Това не е просто положително мислене,
Това е стратегическо пренастройване на най-мощния инструмент, който някога ще притежавате – вашето съзнание. Днес ви призовавам да се присъедините към редиците на онези, които са открили и приложили тази трансформираща практика. Започнете утре сутрин, веднага след събуждане, и се ангажирайте да практикувате това в продължение на 30 последователни дни. Записвайте промените, които забелязвате, колкото и малки да изглеждат първоначално. И знайте, че всеки изминал ден, с всяко произнасяне на тези мощни думи, вие се приближавате все повече към реализирането на вашия истински потенциал, който Наполеон Хил би ви уверил, че е далеч повелик, отколкото някога сте си представяли. Ако това видео ви е помогнало да видите себе си и своите възможности в нова светлина, моля, натиснете бутона за харесване и споделете го с някого, който би могъл да се възползва от тази древна мъдрост, приложена към модерния живот. Абонирайте се за канала за повече прозрения от великите умове на историята, адаптирани за предизвикателствата на днешния свят. Помнете, че единствената граница на вашите постижения е тази, която поставяте в собствения си ум. Както Наполеон Хил би казал, каквото умът може да замисли и да повярва, той може и да постигне.